Значи всички скъпоценни камъни се намират в скалите. Дафи, моля те, не махни си очилата. Благодаря. И така, значи, а рубините и изумрудите, Дафи, моля те, изплюй бомбона. А да застане нещо така, начална стойка не искате ли? Какъв е този тон? Ма какъв тон, аз съм ти казала, значи тези тук полезни изкопаеми, които ми ги четеш на дъската, няма да ми трябват, освен ако не ставам някаква висша математичка, някакъв гений, нещо така, онека. За кого са ми тия простоти? Ама това са ваши. Да, добре, разбрахте. Елементарна теория на науката. Да. А краката? Нема си махна краката. Нема. Ела ми ги махна. А забележка ще Ма пише на който искаш. Ако искаш и на Аврам Бакали напиши. Знаеш по колко па ме касае. Ама гич. Моля те, напусни. Ами ще изляза много ясно. Типа, ако вие пак си помислихте, че сте единствената на света ли? Оле, излизам си направо. Главата ми, мозъчната ми мембрана умря, гънките ми се изтъркаха. Тук направо, освен да затъпее човек, нищо не мога да научи. Аз не мога да разбера какви работи учите децата. Това е някакво висше такова потекло общество. Не за мен, аз ставам и се тръгвам, защото просто направо нямам нерви от вас, не мога да ви гледам, много сте ми черна и така, до другия път. Всъщност няма да има друг път, защото няма да дойда. За това е. Не ме интересува. Балчай, че забрих пинето. Айде, приятен час по тъпанарство. Белкин, вденете нещо.